Часът е 10:30, а температурата в София е около 0 градуса. Шесте куфара може да преброите и сами. След 40-минутно чакане, през VIP входа на летището, прекрачи звездата, която имаше най-големи шансове да е чувала за България и да познава българи. Припомняме, в противоречивия филм «Страстните Христови», режисьорът Мел Гибсън работи с българите Христо Шопов и Христо Живков. Поддържате ли връзка с българските актьори, с които сте си партнирали? Да, даже се видяхме в Лос-Анджелес. До кога ще останете в България? Две седмици. Много се радвам, че съм тук. Щастлив съм. Тук е весело. Сигурен съм, че много ще се забавлявам. Чакам с нетърпение да започнем работа. Много се вълнувам. Гибсън сподели, че смята скоро отново да застане зад камера. Дали ще постигне успехите на Смело сърце и Страстите Христови, само бокс офисите ще покажат. За BTV новините, Петя Дикова.